от 20 човека, които ще гледат видеото, че сме с скапани китайски зимни гуми. Абе, дали не трябваше да снимаме преди да я изкалям? Не. Да. Ние трябваше преди да я окаляме цялата, тогава да кажем нещо за колата. Но... Гледал съм, че ревютата първо казват нещо за колата, после влизат в калищата. Това ти е първо видео, брат. Добре. Така че допустимо е. Да. Снимаме ли? Да. Добре. Имаме класическа ситуация. Навигацията ни казва завий тук надясно. Завиваш надясно и път няма. А когато път няма... Има черен път. Ситуацията е критична, но както ще видите в предстоящото видео, колата се представя феноменално и устоява на всички предизвикателства, които бе поставена днес. Ти говориш все едно, четеш някъде. Преди видеото да му изтриеме грешките и да му долеме малко маслоце. Защото по принцип не горят масло. Напротив, по принцип горят масло. Имаме X3 E83 2005, 20 годишно. Ама BMW 3 литра M54 и магията ръчни скорости. Кафен пакет, няма пакет. Класически спортен пакет и окачване, което също е предпоставка. Митака говори с такава любов, защото го харесва повече от мене. Бих му го и купил, но след това предизвикателство, което успя да покрие, колата не е продаваема за не знаем период. Чакай, защо? Пак се продава, ако искаш взимай. Те много хора се кефат на BMW, само тия, които имат BMW, те не се кефат. Да. Само те реват от време на време, ама тихо си бършат сълзите. Сега ще видим паркетната джипка, как се справя извън пътя. Въпреки, че ние вече я пробвахме и след това се сетихме да снимаме, но продължаваме. Важното е да се случи, а не кога. Мите. Абе, тук ще снимаме едно видео за YouTube, ако мога приготвиш черокито. Да, ако се наложи да ни вадиш от някъде. Ево, ай. Ай. Ето това вече е класика в жанра. Много добро поведение. Ау, как напича!
Копай. Дано видеото ви е скефило, защото второ няма да има. 1 час съм я мил кал и още има. Така че ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. А може и да направим и второ.